Да. Това беше доста рисичко. Обаче мисля, че го фанах. Направо ушите ми сълзи, въобще не виждам какво става. Взема някакси от това, брат, не има там. Само от кръта му. Жълти такива. Снимал, нали, оставил, нали, камера за това. Някак сега едно на конфети го находиш. Представи си сега само това, като тръгне на теб и не мога да Първо го пак. Пак ли? Лекичко, давай. Виж как съм осветил. Това е където си го писал. Сега карам на едно серво. Идеално. Това е. Не, мисълта ми е, че упражнението, което ти дава, абсолютно адекватно. Радвам се. Ама не, той е служил батерията, батерията му назад, това е така. Батерията назад, защото иначе ми идва много предно тежестта. Сега се подпира и сръдъра лекичко. И ще стане. Идеално. Браво, бе, Бойко! Страхотен си. Мисълта ми е, че това ще го еш като